Самотата на Леля Лилияна. Този поздрав е от Раденко и Анелия за тяхната мила и скъпоценна тетка Лилияна от Горни Лом. Лилияна 3 дъщери е отгледала, живота си на тях е дала. С глад ги е хранила, с труд ги е вдигала, само да са добре, за това е живяла. Днес на едно място стои, не се движи, съдбата я спря, времето я стигна. Гледа вратата ден и нощ, чака, но пак няма кой да дойде. Къде сте сега, деца нейни, къде сте? Майка имате, не я ли виждате? Само една до нея остана, другите забравиха и дума не казаха. Има любов, но не откъдето трябва. Има сърце, но не от тези, които са длъжни да бъдат до нея. Днес ги няма и това я убива. Ех, Надо, ех, Албено, ех, Виолето. Докъде стигнахте, кажете честно, само за пари ли? Майка ви жива, а вие далеч. Не я поглеждате ден след ден. Една я гледа, една не я оставя, а другите сякаш нямат памет и съвест. Това ли е живота, това ли е път? Майка се не забравя, това е законът. Къде сте сега, деца нейни, къде сте? Майка имате, не я ли виждате? Няма обаждане, няма и глас, само тишина и болка в захлас. Има любов, но не откъдето трябва. Има сърце, но не от тези, които са длъжни да бъдат до нея. Днес ги няма и това я убива. Лилияна, на едно място, но със силна душа. Живота те удари, но не те пречупи така. Истината боли, но тя си остава, че майка се забравя. Само от слаби